И хора, без да искахме, го изключихме там клипа другия, който беше 7 и нещо 8. И вижте, тегли са. Само да имате мегабайти и така нататък. И ако ви хареса общия клип, то 7 минути и ето са, абонирайте го и така нататък. Защото, нали, нещо не стана и не знам. И 100% ще работи, ви казах на другия. И сега се тегли 97, 98, 100. Оп, хора, какъв съм провал, аз се тъпчу гаден. Аз не ви обиждам вас. О, боже, пак на ново трябва да се тегли, хора. Спестете ни го времето. И хора, изтегли се. Както виждате, приложението бе инсталирано. И ето и сега да ви покажа, че работи. И ако сте ми харесали общия клип този, абонирайте го, харесвайте го и така нататък. О, това е тази версия, сетих се. Ето, гледайте, напълно работи. Като на компютъра, обаче ние, нали, играем много. Вау! Вау! Яко! Тук на оцеляване пък. Вау! Не съм играл скоро, играл съм обаче скоро не съм. Има и нови неща. Искам да си направим един кон, ако искате. Не можем тогава. Това тук ли е тази настройка, да? И хора, вие бяхте с мене, аз ви казах Георги Данил Георгиев и вие бяхте с мене. И чао те, до утре.